потенциално на това, което може да направим. Има един термин на английски value added, добавена стойност. Окей? Чували сме сигурно. Всичко, което правим, да кажем, че създаваме един бизнес за обувки. В създаването на тази идея има много неща, които произлизат, да кажем, като бонус. Дали ще са за дадения предприемач, който го прави, или ще са за обществото, около фабриката за обувки и т.д. Има много неща, които понякога дори много трудно да се предвидят, обаче имат много позитивни ефекти на много различни хора, казват се на английски, както Стиво каза, stakeholders, нали? Хора, които имат пряк или непряк интерес към това, което правиш. Ако пребързваме, понякога губиме усещането на какво може да постигнем извън нашата идея. Чувствам особено в България, че като хора, които създават неща, които искат да направят нещо ново, имаме нещо като отговорност. Окей, може да направим един бизнес, може да сме успешни лично, може да изкараме някакви пари от това нещо, но няма да е хубаво да направим нещо екстра, ако има тази възможност. Тук сте, защото имате желание да създавате нещо, имате желание да правите нещо. Не би било хем да направим един бизнес, хем да създадем нещо ново за България и да направим нещо още. Дори да е нещо толкова просто, колкото да зарадваме някой около покрай тази идея, която ние правим. Бих искал да видя повече хора да се замислят за какви са, да кажем, точно тази добавена стойност на идеята, която може да представим. И особено в България забелязвам, че все още не сме преносители от добри новини, да го кажем меко. Свикнали сме прекалено много с негативни неща да чуваме около нас. Ако си в позиция, която може да създадеш нещо ново, бъди готов да го споделяш, както казах преди малко, бъди готов да говориш позитивно за това, което казваш. Обяснявай на хората защо правиш това, което правиш. И ще видиш, че покрай бизнеса си се получават много неща, които те радват още повече. Например, аз вече се занимавам с бизнес от 12 години. И в България тези последните 3 години много ми промениха погледа на всъщност това, което ме мотивира. Като точно в началото мислих, че материалната паричната страна беше това, което ме радваше. Показва се, че не е точно така. След това мислих, че това да създава нови идеи. Мисля, че това е, което ме мотивира. Сега вече се усещам, че не е и точно това. Това, което ме радва всъщност, е да виждам ефекта на моята работа, на хората, с които общувам, на хората, с които имам шанс да споделя нещо. Дали това ще ги мотивирам да направят нещо ново от себе си или по някакъв начин да се опитваме да раздвижим средата около нас, тук в България. Това, което ме радва, е точно този момент на създаване. Сигурно този уикенд ще чуете думата предприемач или предприемачество няколко стотин пъти. Много хора дори виждам, които се наричат предприемачи, не напрекалено много ме наричат предприемачи. Не съм съгласен с този термин, защото предприемачеството за мен не е професия, не е нещо, което ти решаваш, че си предприемач. Човек според мен е само предприемач в един много кратък период, в този момент, който създава тази идея. Когато пуска тази идея, може да е няколко дни или един-два месеца или нещо такова, точно в момента на създаване. След като вече пуснаме тази идея и тръгнем да се развива, се превръщаме в бизнес хора. Вече, ако минаме на следващото нещо, нали, скачаме в тази роля на предприемач, но да се наричаме предприемачи като професия, като кариера, според мен е малко пренебрегва отговорността, която имаме или директно да стимулираме наши нови идеи, или индиректно да стимулираме средата около нас. Еготизъм до голяма степен не трябва да ви питам това на български, мисля, че сравнително ясно. Но искам да го кажа в малко по-различен контекст. Няма много хора срещу, които питат за съвет. Дори го, Вани, радвам се, че освен старата компания имам шанс да работя и с по-големи компании, защото комплиментът е интересен, но много хора ще питат за съвет. Ще ти кажат, би не могъл да ми кажеш какво мислиш за този продукт, но в над 90% от случаите забелязвам, че
на момента, който питат този въпрос, вече са си решили какво искат да чуят. И ти ако ми кажеш нещо друго, няма особено значение. Тоест, ако се пита нещо, няма нищо лошо да игнорираш съвета, но по-добре да не питай от началото. Егоизъм за мен може да е хубаво нещо, може и да е лошо нещо. Няма, не мога да си чета писането за много голям свин. Освен, че не мога да пиша, не мога да чета също така. Хубавата страна на егоизъм е, че обикновено, когато говорим за иновация и за създаване на нови неща, трябва да сме сравнително твърдоглави. Получаваме доста съвет обикновено, когато представим една нова идея, съвета ще каже, карай малко по-бавно, не дай прекалено много да подскачаш за тази идея, не дай да настояваш толкова много за нея. Не стигнай нещата стъпка по стъпка. Всъщност, големите иновации, големите приложения на промяна около нас се случват, когато хората са сравнително твърдоглави и игнорират това, което им се казва. Но това обикновено идва на гърба на опит до някаква степен. Има време кога да си твърдоглав, има време кога да ви слушаш съвет. За мен е било проблем с това, което съм правил. Когато почнах в началото, винаги исках да правя всичко сам, всяка идея, която правих, да правя сам. След това виждаш, че в някои неща си некомпетентен. Няма какво това да признаваш къде си силен и къде не си силен. И с времето, може би, се учиш точно в нещата, в които си силен, да наблягаш и да слушаш на съветите, колкото трябва да слушаш на съветите. Обаче там, където не си много силен, има обикновено нужда малко повече да се слуша на съвет. Така че егоизъм от тази страна се надявам в България, че ще се отворим малко повече. Използвайте конференции като тази да се представите в ситуации, които обикновено не сте свикнали да се представите в ситуации, които дори малко се чувствате некомфортни. Аз, например, почнах да говоря публично за бизнес в Англия, когато бях на 15. И от тогава съм правил много неща. На български все още ми е малко странно да го говоря, но всеки път, когато имам възможност, се слагам в такава лека дискомфортност, защото е важно за мен да мога да го правя това компетентно, все пак съм си българин. Би трябвало да мога да говоря на български. По същия начин не крийте това, в което сте слаби. Не се притеснявайте дори да се изложите в нещо. Научете се да не се взимате прекалено на сериозно. Много хора, които се опитват да се докажат като предприемачи или като бизнес хора или каквото и да, мислят, да го направят това, трябва да държат една такава гордост, една позиция, една тежест в тях, една сериозност и резултата на това е много си личи. Ако няма количеството зад тази позиция, която може би идва с опита или идва с просто години да се занимаваш с нещо, си личи. Така че по-добре бъдете искрени. Няма никакво лошо в това да не знаете изцяло това, което искате да направите, но ако го споделяте, ако сте готови да обмислите по-широко това, което искате да направите, нещата си идват. Разбира се, минаваме през грешки, през провали, но млади сте като гледам. Имате доста време да се пробвате с неща, някои неща да се получават, някои неща да не се получават. Не дейте да мислите за нещата толкова сериозно. Все пак трябва да се радваме на това, което правим и да използваме шанса, който имаме и свободата, която предприемачеството или бизнесът ти дава, да експериментираме. Няма смисъл ние сами да искаме хем свободата, която идва от предприемачеството и от друга страна да се ограничаваме с някакво поведение, което решаваме, че трябва да имаме, за да сме успешни в това. Така, и това мисля, че е сравнително ясно. Краткосрочност в погледа. Точно на този въпрос, защо правим това, което правим? Дали е за пари, дали е за статус или за нещо друго, за купчи или не знам.
всеки, ако се замисли, или мъже, не знам, всеки мъже. Всеки има отговор на този въпрос, ако достатъчно се замисли. Обаче, обикновено, не знам, има сравнително лимитиращо е само до там да оставиш отговора на този въпрос. Окей, правя бизнес, защото искам пари. Супер. Ще направя един.